Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Каква есен и каква зима ни очакват от икономическа гледна точка? Ще усетим ли сериозно кризата, породена от COVID-19, или ще минем леко през нея? Наскоро БНБ публикува прогноза за спад на БВП от 5,5%, което изглежда обнадеждаващо, защото предишната прогноза предвиждаше спад от 8,5%. Правителството ще увеличава пенсиите, минималната работна заплата и възнагражденията в публичната сфера. Може би с очакването, че това ще повлияе положително върху потреблението. За икономическата ситуация у нас и в Европа ще говорим сега с икономиста Румен Галабинов, член на Стратегическия съвет към президента. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Румен Галабинов. Здравейте. Сумин Галабинов, имаме ли сериозни основания за притеснение по отношение на икономиката? Това, което направихме второто тримесечие, а именно спад от 10% сравнено с първото тримесечие, мисля, че това ни беше дъното за тази година. От тук нататък очаквам резултатите за третото тримесечие да ни поуспокоят, т.е. да забележим един тренд на леко вече покачване. Като идеята е, ако можем до края на годината да излеземе над нулата. А пък самото вече възстановяване истинско с реален ръст на брутния вътрешен продукт да се почувства от втората половина, да кажем, второто тримесечие на 2021 година. Но във всички случаи трябва да се стремим да възстановим в рамките на 2021 година. Т.е. да не се отлага за по-нататък. Добре, но ето, примерно, туризма е един от най-важните сектори на българската икономика. Мисля, че около 12% от БВП се формират от него. А по принцип, зимния сезон е по-слаб, тъй като основният туризъм в България е летен. Сега, като се прибави към това и COVID-кризата, какво получаваме? Значи, туризма успяхме да имаме за около 3 месеца общо събрано. Сезон, който, разбира се, се отчита на по-малко от половината на това, което е било миналата година. Все пак успяха хора да работят в туризма и това лято. Някои от тях се осигуряваха на реални заплати, други на по 4 часа, пък имаше някои, както винаги, които са работили без договори. То това е системен проблем винаги в туристическия имало, сектор. Винаги да. Го е имало, да, за съжаление. Сега сезона приключи и голяма част от хората бяха освободени или пък тези, които успяха да останат във фирмите си, фирмите им бяха продължени и бяха одобрени за мярката 60/40. Само, че примерно ако тя важеше 80/20 за туризма и за ресторатьорството, да кажем, в частта си други вече дейности, тя продължава да е в 60/40 и ще важи до края на тази година, която е добрата новина. Бих препоръчал дори да важи и до края на март месец 2021. Защо? Защото на края на септември изтече срока, в който можеше да се кандидатства за разсрочване на кредити. Тоест, за тези, които преди 30 септември са си подали документите и са одобрени, максималният срок за разсрочване е до 31 март до година. Тоест, от сега 6 месеца. И ако тази мярка вече е одобрена за 3 месеца до края на годината, добре би било да важи и за другите 3, защото ще има фирми, които няма да могат да са се възстановили, за да почнат да си връщат кредитите. Един вид вие говорите за това да има някакъв вид корелация между различните мерки, на които е заложило правителството. Добре, това ще ги направи ли по-ефективно? Да, ще ги направи. Освен това, аз мисля, че ветрилото на мярката 60/40 трябва да се отвори, за да влязат повече фирми като бенефициенти. Обязателното условие за 20% спад в приходите, сравнени с 2019-та, мисля, че не би трябвало да държавата да е толкова взискателна към фирмите. Затова, защото има доста фирми, които може да са усетили спад от 15% или 10%, но те да работят в високо конкурентни сектори, където нормата на печалбата е малка и такъв дори малък спад на приходите да е фатален за тяхното оцеляване. А нашия стремеж е колкото се може повече фирми да не се закриват, да не фалират и да запазим колкото се може повече работни места, да не тежат на социалните системи. Представители на браншови организации от туристическия сектор твърдят, че свалянето на ДДС за този сектор, както и мярката 60/40, за която вие говорите, едва ли не
са причината този сектор да бъде спасен. Така ли? Да, аз мисля, че беше удачно това, което се направи. Сега за ДДС може да се помисли диференцирано ДДС за бюджет 2021 година, дали не може да се свали на храни и лекарства. Това пък, което се потребява най-масово от гражданите. Също така да се помисли, аз мисля даже, че то е сложено като предложение за този необлагаемия минимум в подоходния данък. Тоест, без да се променя плоския данък 10%, да му се сложи обаче необлагаем минимум в рамките на минималната работна заплата. В смисъл, това, да, което говорите, да е като временна мярка, свързана с кризисната ситуация, или я предлагате като принципна? Значи, в ДДС-то може да бъде временна мярка, диференцирано ДДС за храни и лекарства, както беше въведена и за ресторантьорите, и за бебешките храни, и за издателите, да, на печатни издания и така нататък. Но в подоходното това може да се пробва вече като по-постоянна мярка на необлагаемия минимум. И другото, което е, мисля, че се предложи също и увеличение с 40 лева на минималната заплата месечна, от 610 да стане, да, 650. Тоест, тогава ще се получи един комбиниран ефект. 40 лева от увеличение, да, плюс освобождаване на приблизително 60 лева от необлагаем минимум. Това са едни 100 лева, да, които ще остават в нискодоходните за потребление. По принцип, когато става дума за публични разходи в кризисни времена, икономистите са разделени на две основни групи. Едната част са за това, другата категорично срещу нея. Вие как виждате нещата в тази тема? Значи тук не трябва да се разглежда да се абсолютизират публичните разходи, че трябва просто да бъдат повече. Да. Те могат да бъдат повече и сега се налага да бъдат повече, но трябва да се гледа ефикасността на мерките, в които се инвестират тия разходи. Сега, много важно е тези публични разходи да стигат наистина до нуждаещите се, наистина до тези, които са най-така ударени от кризата. Пак казвам, нискодоходни, безработните лица, тези, които са се осигурявали на минимум, който в момента им дава много малко обезщетение, примерно. Тоест там би могло още един път да се помисли дали да не се увеличи дневното обезщетение, да, за безработица, минималното. Другото, което е, мисля, че добра пък също мярка спрямо малкия, средния бизнес в България, това е преобладаващия бизнес, който дава работа на хората, е да се дигне прага за регистрация по ДДС на 100 000 лева годишно, да, и всички, които са под 100 000 лева търговски оборот годишно, да плащат патентен данък, да, към общините по закона за местни данъци и такси, което ще напълни общинските, да, бюджети, а да нямат задължение да се регистрират по ДДС. Да. Добре, но така по този начин от една страна държавата прави публични разходи, от друга страна вие казвате да се намаляват данъците, аз поне така ви разбирам. Доколко държавата може да издържи на това, тъй като и от едната и от другата страна виждаме само начини за намаляване на средствата в бюджета? Сега, ние си имаме неща, по които трябва да продължим да работим. Както успешно работим по контрабандата, така трябва да продължим да свиваме сивата икономика, да, защото каквото и да си говорим, продължаваме да сме с най-големия процент сива икономика в Европейския съюз, т.е. оттам да дойде допълнителна събираемост и приходи. Другото, което е, може да се помисли така, както ето предлагам за дигане на прага за регистрация по ДДС с патентен данък повече, сега в такава една ситуация биха могли общините също да си огледат техните данъци, местни данъци и такси. Приемно имуществените, ако някъде има възможност да се коригират нагоре. Другото, което е, отдавна, нали, се говори и за подоходния данък, но това е въпрос на една по-дългосрочна перспектива. Тоест, като първоначално действие въвеждане на необлагаем минимум и чак след известно време да се види какъв ще е ефект, тогава би могло да се прибегне къмто някаква скала над 10%, да, която да е за по-високо доходните групи. Според вас, ако наистина в населението останат повече средства в резултат на правителствената политика и като имаме предвид, че ситуацията е кризис на господин Галабинов, според вас тези средства ще отидат и за потребление или по-скоро ще бъдат спестявани? Тези, които ще отидат в нискодоходните групи, ще отидат основно за потребление. Тоест по принуда? Ами да, защото и те имат отложени сметки, които, да, не са си плащали. Ще отидат си позволят да си купуват повече от масовите стоки за потребление също. Освен това, ние не трябва да забравяме и нещо друго, че в България така има и едно, как да кажа, едно увлечение
по това ние непрекъсто да създаваме, нали, условия за допълнителна данъчно-осигурителна тежест по линия на осигуровките, а не толкова на данъците. Значи тук трябва да видим, тъй като се натоварва много здравната система, значи тя в момента се претоварва. И като капацитет на хора, които работят там, и легла, и възможности, и като финанси се претоварва здравната система. Тоест ние трябва да инвестираме значително повече, освен в образование, в здравната си система. Трябва да преценим дали да продължиме с това да са търговски дружества, непременно болниците, или можем да измислим някакъв комбиниран вариант. Освен това, в България мисля, че имаме възможност да направим и някои други неща. Например, сега, в Германия гласува правителство да даде определено целева помощ за всички деца. Да. Нали, този месец, октомври. Тоест, защо не се помисли и тук така? Да, мисля, че в правилна посока е това да не се взима по доходния критерии, да, а да ги получават всички, да, деца. Нещо такова да се измисли като еднократна помощ за хората с деца, наистина, семейства с деца. Другото, което е, да, за пенсиите по 50 лева до края на годината. Заговори се, че може и до март месец 2021 да продължи по 50 лева, ако с бюджет 2021 не се коригират въобще радикално пенсиите, да кажем. Да. Не се извърши някаква голяма индексация с тях. Аз, доколкото разбирам, особено за тези, които са под 370 лева, нали, т.е. под границата на бедността, се предвижда увеличаване с 10%, така, а за останалите, а на другите 5, по-малко, до 5%, да, което мисля, че, да, разбираемо е за това, защото, пак казвам, нискодоходните имат нужда от повече подкрепа, отколкото по-високодоходните. Факта, че БНБ направи една прогноза, която е съвсем различна от тази предишната, мисля, че беше през юли месец, разликата е от 3%, това вече го отбелязах в моя анонс. Това вдъхва ли надежди на бизнеса според вас? На базата на тези прогнози на БНБ, бизнеса ще инвестира ли в кризисна ситуация? Значи в момента това, което страда, е износани, тъй като не можем да го възстановим все още от предкризисните нива, тъй като основните ни търговски партньори са от еврозоната, те също не са се възстановили достатъчно. Другото са инвестициите, преките инвестиции, и ние виждаме, за съжаление, сега казвам го за съжаление, въпреки че то печели целия регион от една така инвестиция, но Гърция успя да привлече над 1 милиард долара инвестиция от Microsoft наскоро. Тоест ние трябва да се прицелим в високотехнологичния сектор. Там е бъдещето за инвестиции. А високотехнологичните компании през тези 6 месеца на COVID-криза всъщност се представят най-добре. И като борсовите индекси, и като котировки на техните акции в борсовите индекси, те са основните, които дърпат индексите нагоре. Тоест ние трябва да се опитаме да привлечем някаква така голяма инвестиция от високотехнологичен клас. И другото, което е да се опитаме също да видим, значи много намаляха ремитанси с тези трансфери от българите, които работят в чужбина. Да. Те намаляха по обясними причини. Повече от милиард. Да. Една част от хората, които преди бяха там, сега са все още тук, не пътуват, не работят там, там пък са по-малки възможностите им. Тоест как да компенсираме също и това нещо? Да. Защото то също влияе на потреблението. Като казахте за високотехнологични инвестиции, често и друг път, когато сте гостували в това студио, сме говорили за автомобилния клъстър. Как стоят нещата към момента с него? В момента автомобилната индустрия в целия свят е в застой. Тоест има малко продажби, откъдето и самото производство и капацитети не се натоварват умишлено, защото буквално има, нали, свръхпредлагане, да, в този сегмент на готова продукция. Освен това, пак казвам, тук е много важно и на къде ще се продължи технологично. Хибридни технологии, електромобилна, да, нали, индустрия. Това е за момента бъдещето, което се очертава. Така че ние дори да се включваме в такава инвестиция, трябва да е пак в високотехнологичен клас. Тъй като точно това производство, свързано с автомобилната индустрия в България, беше зависимо най-вече от автомобилното производство в Германия. Помня, че напролет там две водещи автомобилни марки, Volkswagen и BMW, ако се не лъжа, бяха преустановили цяло производството си за около месец. Възстановено ли е то? Значи, мисля, че Volkswagen успя да възстанови част от капацитета си. За другата фирма не съм сигурен, да, но пак сега има и нещо друго, което се развива в света сега.
поради COVID-кризата и дигиталните технологии още по-голямо ускорение добиха тези shared services или въобще и споделената икономика. Тоест ресурсите, всъщност сега се осъзна, че ресурсите, които имаме, не са никак малко на тая планета, но просто ние не сме се научили да си ги споделяме помежду си. И енергийни ресурси, и други. И в това отношение ме се струва, че мобилността като цяло ще зависи много и от такива споделени пътувания, споделени услуги въобще. Нали, и товарни, най-вече товарни превози такива, споделени, както и за пътнически. Точно означава ли това, което казвате, че въпреки кризисната ситуация, ще вървим все повече и повече към глобализъм, тъй като споделянето на ресурсите предполага именно тази насока? Ами да, аз в крайна сметка наблюдавам, че има доста критици на глобалната, нали, икономика, но глобалната икономика е факт, така или иначе. Това, че има недостатъци, да, те се проявиха сега във веригата на доставки и във веригата на добавена стойност. Да, това е недостатък на глобалната икономика. Имаш да получаваш части от другия край на света, те не пристигат поради, да кажем, карантина или нещо друго и цялото производство трябва да спре. Да, но това не отрича концепцията за това, защото пък свободната търговия в глобален мащаб остава. Да. Тук трябва да видим как да произвеждаме глобално, така че да зависим по-малко в такива брекдауни. И другото, което е, значи България в момента има възможност дори да направи някои преструктурирания за добро. Това, което ни се случва, да бъде за добро за нашата икономика. Окей, взехме външен заем за 5 милиарда лева, 2,5 милиарда евро, два заема за 10 и за 30 години. Имаме подписан пошур още за 1 милиард. Имаме фискален резерв 10 милиарда, ние имаме в момента финансови възможности. Както да се похарчат пари за социални нужди, така и да се подкрепят структурни промени и реформи в икономиката. Колкото и да звучи наглед парадоксално в криза да го правиме. Добре, кратко прекъсване, след него продължаваме разговора с вас в студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с икономиста Румен Галабинов, член на Стратегическия съвет към президента. В началото на втората част, господин Галабинов, нека да поговорим и за това как България стои в очите на рейтинговите агенции. Мисля, че Moody's наскоро обяви, че вдига рейтинга на България на BAA1. Да. Moody's го направи на 10 октомври. Да. Преди това, на 25 април, Fitch не си промени рейтинга за България, по-скоро даде една такава неблагоприятна прогноза за развитие. След това на 30 май излезе Standard & Poor's и даде също непроменен основен рейтинг с негатив аутлук, в смисъл такава, дали, прогноза. Но това е било през пролетта, така, когато се затваряше всичко в резултат на COVID-кризата. Точно така. И междувременно в тези месеци, юни, юли, август и септември, включително да кажем, последните 3-4 месеца преди обявяването на новия рейтинг на Moody's, стана една много важна промяна. Аз мисля, че това малко хората всъщност разбраха, че бяхме приети в чаканата на еврозоната, в така, RM2. Както се нарича, нали, да. И RM2, който е валутно-курсовия механизъм. От там нататък, ето очевидно, има резултат в рейтинг. Нали, това беше едно от нещата, които говорихме, че ще ни подобрат рейтинга. Ами то стана непосредствено, деца, няколко месеца след това. Тоест, дава ни се с този кредитен рейтинг, ни се дава кредит на доверие от страна на рейтинговите агенции. Сега, от България вече зависи от тук нататък, като взехме и тия два заема, как точно ще ги похарчиме, какво ще направиме, така че този рейтинг след 6 месеца да не ни го върнат обратно или да не ни дадат по-нагоре перспектива. И това е много, много важен момент да се осъзнае, че да, членство в ERM2 дава възможности и ни дава, както се казва, кредити на доверие, поражда в други наши партньори. Добре, тези кредити на доверие са измерими ли са с реалното членство в еврозоната или то все пак е нещо различно? То по някой път се получава така, че докато, нали, работиме в ERM2 механизма и стигнем до пълноправното често, всъщност ни се дава по-често и повече биха могли да ни се дават такива кредити на доверие. Да.
След това, след пълноправното членство, там имаме вече други предизвикателства, а те са икономическия ръст. Да. За съжаление, на страните, които са членки на еврозоната, последните тук 15 години не има добър икономическия средно ръст. Колебаят се между 1 и 2% да. Годишно. Други предизвикателства са за инфлацията, за контрол на инфлацията. Други предизвикателства, вече като сме, нали, пълноправен член на еврозоната, ще бъдат и така наречените нови правила за общ европейски фискален съюз, да. Общите еврооблигации, ако един ден въобще станат факт, нали, защото се спори доста по този въпрос. Така че това са все неща вече на последващата ни интеграция. Добре, нека да поговорим малко за инфлацията, защото тя е едно доста сложно явление. Освен количествено, има и качествено измерение. Например, едва ли е много добре, ако инфлацията ти е ниска заради липса на потребление? Ами то май така се получава сега. Значи последните тук 2-3 месечия инфлацията не се развива опасно нагоре, по-скоро тя се задържа. Аз видях наскоро, че беше 0,3% към момента. Да, значи по-скоро се получава тип стагфлация, т.е. имаме стагниране на икономиката, рецесия и с ниска инфлация или нулева инфлация, дори може да има и дефлация, отрицателна инфлация. Т.е. това да е следствие от намалялото потребление. Освен това, в една такава ситуация, да, има цени, които се дигнаха. Сега има на хранителни стоки, на някои такива масови стоки се дигнаха цени. Но ние наблюдаваме в момента на пазарите на автомобили, пак ще се върна на това. Там много трудно върват нещата. Между другото, някои твърдят, че и цените на автомобилите втора употреба се покачват. Трудно ми е да повярвам как някой би могъл да продава, като увеличава цените в момента, при положение, че предишните цени още няма търсене. Да. Другото ще бъде и за недвижимите имоти. Ще видим как се развият там нещата. Защото да, в София търсенето вероятно ще се запази. Но за другите места в България, особено в по-малките населени места, вероятно търсенето много ще спадне за имоти. И тогава цените сигурно ще тръгнат надолу. Според вас в кризисна ситуация разумно ли е да се инвестира, защото в първа част на предаването поговорихме за частните инвестиции, нека да кажете сега малко и за публичните, разумно ли е да се инвестира в големи инфраструктурни проекти, например? Обикновено към това се прибягва тогава, когато има осигурено финансиране извън държавния бюджет, в случая еврофондовете. Да. Защото те са еврофондовете заедно с външните заеми ни помагат да компенсираме това, което ни идва отвън като износ и като нали, преводи от емигрантите и инвестиции, като има по-малко. Така че, когато има осигурено такова външно финансиране от европрограмите, се прибягва до такива инфраструктурни проекти, които да, образно казано, да глътнат повече заетост и, разбира се, да могат да оправдаят наличието на все пак някакъв инвестиционен процес в страната. Проблемът тук, обаче, знаеме си е дългогодишен, как ефективно ги усвояваме тези еврофондове, да не ги прахосваме, да не ги харчиме нали, нецелесообразно и да няма съмнения от някакви злоупотреби с тия еврофондове. Тоест, колкото по-добре ги употребиме и колкото по-малко намалим загубите по веригата от тези еврофондове, толкова повече инфраструктурни проекти може да се направят, които да са с някаква полезност. А ще избегне ли, ще успее ли Европа да избегне ново затваряне в мащабите, в които то беше през пролетта? Може би все пак лекари и икономисти трябва да опитат да общуват помежду си, защото едната и другата група специалисти ясно казват, че разглеждат проблема от различни гледни точки. Да, така е. Ако се допусне да има карантина и в България, и в Европа, дори да не е за един месец, дори да е за две седмици, нали, това пак ще върне махалото в долна точка. Сега само Чехия е в такова положение. Добре, но аз се надявам да не стигнем до там. Да. Въпреки, че бяха изказани някои такива опасения за тези последните три месеца от годината, че може да има второ по-плитко дъно на тази криза. Нали? Да. И тогава, разбира се, здравната картина е от съществено значение и това доколко напреднаха нещата с ваксина или такива препарати и лекарствени, които успешно да ни лекуват. Всъщност много пари в световен мащаб се инвестират в опитите да се създаде ваксина вече доста месеци наред. Като цяло на икономиката в световен мащаб, тези инвестиции как влияят, господин Гълбинов?
Ами, значи, на тези, които са фармацевтични, високотехнологични такива компании, фармацевтични... Да, иновативни фармацевтични иновативни компании. Такива, да, компании. В момента на очаквания акциите им върват добре, но те са на очаквания, тъй като нито една от тях не е успяла все пак да ни предложи някакъв вече крайен продукт, който да е за масово употреба. Продължават обаче тези с ваксините, традиционните антигрипни ваксини, които пак са от полезност, нали? Да. И виждаме в момента, че има дефицит на такива и в България, и не само в България, значи има големи поръчки в цял свят на традиционните антигрипни ваксини в момента. И това позволява те да получат едни приходи, от които да могат да инвестират в развойна и в изследователска дейност по-късен етап един. Но аз все пак се надявам в рамките тук на близките от 3 до 6 месеца да има проби в ваксината за COVID-19. Да. Приключваме, но преди това, как влияе COVID-кризата и върху отношенията между Европейския съюз и Великобритания? Съвсем наскоро Мишел Барние обяви, че страните членки трябва да се готвят и за Brexit без споразумение. Аз още от самото начало твърдя, че такъв ще бъде изходът от цялата ситуация. А т.е. Великобритания не иска да плати, образно казано, повече. Тези около 40 милиарда. Да, не са малко. Никак. И просто те не искат да ги платят. И аз си мисля, че още от самото начало беше ясно това. Просто Европейския съюз, колкото по-бързо, образно казано, ги отпише тия приходи за бъдещи периоди и се опита със собствени средства да се оправи, толкова по-добре. И мисля, че е добра формулата, която се постигна за съотношение между грантове и заеми, т.е. вече се вижда една тенденция, в която заемите започват така да взимат по-голямо място в финансирането на Европейски съюз, и то това ще бъде посоката. Самия Европейски съюз, самата еврозона, общо ще емитира на международните дългови пазари за в бъдеще много повече облигации, откъдето да може да се получават приходи. А пък с обща данъчна политика, вероятно, с обща фискална политика ще се опитат да ги изплащат тези неща вътрешно. Господин Галабимов, благодаря ви, че бяхте наш гост тук в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. Разбира се, ще ви каним и за напред. Благодаря ви. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и хубав уикенд с програмата на Военния телевизионен канал. We'll be right back.